Фондът настоява да получи най-малко 150 милиона евро. Освен това, Отоман твърдят, че България е нарушила ключови принципи за равно третиране и защита на инвеститорите в начина, по който е осъществена фалита на КТБ. Фондът на Държавния резерв на Оман притежаваше 30% дял в банката. Финансовата институция беше четвъртият най-голям кредитор в България, преди да фалира през 2014 година. Оманският фонд направи предложение за спасяване на банката, но условията бяха неприемливи за българската държава. Ние смятаме, че претенциите на акционера в КТБ са неоснователни към държавата и това ще бъде нашата позиция. Наели сме адвокати за целта на тази защита. Добрата новина е, че имаме капацитет и подготовка и опит в воденето на такъв тип дела и не сме притеснени от подобен иск. Смятаме го за неоснователен от акционер на банка в несъстоятелност да има претенции към държавата заради това, че лошо управлявана съответното дружество и се е стигнало до несъстоятелност. Фалитът на КТБ предизвика най-голямата финансова криза у нас от 90-те години на миналия век. Наложи се фондът за гарантиране на влоговете да изплати 3,6 милиарда лева, за да покрие общия размер на гарантираните депозити.